Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на електронната ни поща. Ще продължим тази рубрика и през новата година. Мартин Димитров се интересува от това дали има отбор, който би могъл да има предимство при въвеждането на новите правила във Формула 1 след 2022 година, по начин подобен на онзи, за който се смята, че Мерцедес взеха толкова голяма преднина пред останалите през 2014 година, работейки по задвижващата си система приблизително 2 години по-рано от въвеждането на самите правила. Каква е информацията в тази посока? Значи, трудно е да очакваме, че отново можем да имаме подобна доминация на тази на Мерцедес след въвеждането на новите правила през 2022 година, предвид някаква предварително натрупана инерция в някои от водещите отбори във Формула 1 или по-добро развитие на техния автомобил спрямо останалите, по начин подобен на този, който имаше през 2014 за Мерцедес. Защото първо, че през 2020 година беше практически забранено всякакво развитие на автомобилите за 2022 година. Можеше да се работи и то в така доста ограничени параметри по колите за 2021 година. Сега, от началото на 2021 година, всички отбори вече могат да работят по колите за 2022 година, но при спазване на бюджетните ограничения, при едни пак доста сериозни рестрикции по отношение на начина, по който ти развиваш следващия си проект. При Мерцедес подобни ограничения нямаше. Те работеха по задвижващата си система дори повече от 2 години преди въвеждането на тези правила, но бяха свободни да го направят и останалите. И Рено, и Ферари. Те също имаха своите проекти, по-слабо финансирани, с много по, как да кажа, дори разпосочен фокус, такъв разсеян фокус върху това, върху какво работят. И поради тази причина, може би, беше това голямо изоставане още в началото на хибридната ера. Сега подобно нещо не се очаква и всъщност част от причините да се въведат новите правила са свързани именно с тази политика да се търси някакво изравняване на силите. Всички би трябвало да стартират от едни малко по равнопоставени позиции в новата форма на развитие на Формула 1. Много е важно, разбира се, какво споразумение в крайна сметка ще бъде постигнато за използването на задвижващите системи. Дали те ще останат същите, така както искат Red Bull от 2021 година за следващите още няколко сезона, или ще могат да бъдат променени. Тук има някои елементи, които са от важно значение. Кой как ще използва една евентуална възможност да развива или да не развива в крайна сметка задвижващата си система, как ще я обвърже с промените, които ще направи по шасито заради влизането на новите правила, кой как ще използва новите гуми. Тоест има много опции, но при всички случаи няма как един отбор в момента да има някакво предимство спрямо останалите от гледна точка на развитие на колата за 2022, защото просто, особено след пандемията през 2020 година, реално почти никой не е мръднал повече от някакви идеи, проекти, които тъй или иначе има заложени още в предходните години, тъй като знаете, тези правила трябваше да влезат още сега от 2021 година, но това не се случи. Но така, затваряйки въпроса, мисля си, че по-скоро отговора му е отрицателен от гледна точка на това, че по-трудно можем да очакваме някой вече да е взел някакво сериозно предимство при изграждането на колата за 2022 година. Още по-малко пък за задвижащите системи, защото пък там имаше едни предложения, много по-голям процент от горивото да бъде с биологичен произход, с практически нулеви въглеродни емисии при изгарянето в цилиндрите и така натам, което още не е ясно дали ще бъде изобщо въведено от 23-та година нататък. И пак е много по-трудно да отгатнем дали някой може да спечели от тези евентуални промени. Но за момента поне не се очертава някой да има наистина преднина пред останалите. Сега много е интересно, че през 21-та година се очаква много голяма част от отборите в формулата рано да се откажат от развитието на колите в шампионата тази година и да хвърлят много повече усилия за 22-та. Тук вече може да има някакво разминаване в
целта, в успеха, който ще постигна след това. Така че интересно ще бъде наистина и да видим кой по какъв начин ще използва 21 година като база за 22, колкото и да са различни правилата в двата шампионата. Но за момента няма това натрупване в годините назад на предимство за един или друг участник. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.